Тя прати любовата да дърпа. Викам, бе, толка не ще къпне, ей, след какво така чукаш, да легне на... Изпразнени. Половината бетон. Те отвътре, те отлива отнавън, вътре не отлива. Никак го няма? Целта и тя карясна гавна да подходи обил. И още от гаража се качи горе на тротуара и тръгва. То бетоновоз с бетон пушка отгоре. Тръгва и ще да отливат и отвътре от навън. То вместо да излезе ефтин, то... Кой знае, че ще потъни на улицата? Не да знаеш. Где да знае, нали той шофьор, Татра е карал 20 години. Кой ти знае, че отдолу има мочурище на пътя? Кой може да знае? Като потънал тогава видя. Ама иначе най-много приказва. Трябва да вземат да черпат да и да кажат. Това тия пари да имат.
вода и... И ако ден храна съм колко вода. То по-ходя с нас. Се предава да направо. Късно целия кастел. Няма да завиеш наляво за център. То си има път там, ще дойдеш на часа. Браво, тате! Браво, Мори! Браво, Монка! Ево, върнете, ево! Идва! Ей, добре, тук си. Чепна и сега ще дадат да го по телевизора. Той Гошо не и той там. Българини такива ядат преди 3 години. И играе матч и чука един зъб и от тогава край. Ема той предят и излезе близо 500 лева да го прави. Къде да бъдат?
лапам цигарта филтъра. Пари не ги прави българи, защо?
били да му сеят. Той, а най-де е тренирал и ще я пресечеш. За 2 лева и ги продава за 3. Някой го извикал, седи да чака да се Той днеска на мене докара, не знам на она, тойта кумчийка там папа, сега викаше да ни завил привод, да ми да карал направо от трансформатора. Там сигурно, но не е на мен не ги докара. Трябва да фали ума и дърва. Точно те отгори се срещани. Той аз подал на здрав. Той го блъскал, да скарал от игрището и го даде за тях. Коло няма. Има един за 0 за нас. Да не е пиянка и седнал кай краката му. Ама реко той, аз се обади, той да чака тебе. Няма, гледа това супер е за Оля, Дянев и Дянев и Боби. Китайчето. Седна е бил премиера ли? Пака го взим, не, той не е там. Пака го взимал удал горе. Нещо заваря, но не. Да тях си те, нали, такова. Сеят. И нещо и гледам пака го закарва. Не видях как като търси пака му.
Дете софияница. Еми няма, поръчаш да доди да работа. Ой, ако са тука, пака, он е малкият, маниката на и той иначе трябва да доди да он е бъде малкият и той в Австрия, той му прилега. И четвърти лапе, червени. Млади, телевизията Спартак Клеен какво правят? Аз ще му бутнат топка. Те бяха и втория отбор. Играли с Клеен. Спартак. Нашите, нали падна, колкото 4. Не мога бутнат наши топката. Абе, какво ни билете? Другия път на тебе. Къде е млия? Вот там не бе. Кой дай? Горе, се баба! Читам горсата, ние... Ой, Руслан, те да не са... И той има. Той крият. Раде, че са 4-5 коли души покрай дома и кучата и Войти и на Тодора постоянно лая. И вътре имаш 3-4 девия. Назову. Които си бяха по-рано, вече играем и по-рано ни се става. Еми, нали са и цял нашата група бяха? Да, бе, и наши играем и с Милко. Те са те малки Спартак, някои такива, като Ешали, Кулинари бяха с Левски играем, някаква група.
Тървалата от добри. Да, от това така. Козак гелка. Има там, да. Бонче, дай тук човека да може да снима. Айде го! Дай ръка. Върни нататък. Какво се върни? Не мога го извадите. Колко това е половина? Избирам от дома и за 3. Опа! И така, Те полини са реквини. Врите навън Ама по-го навън
има. Да. Ритна една топка без да искат. И као лист. Бега оттам, че снима човека. Ето тук за тебе, виж те снима. Бегай настрани. Върви възточно там, възточно.
Всичко. Нашите не вкараха. Един на нула да иска. То става една търпана, те да иска цял лист топката. Ти нали деш тук? Нямаше го и брат си го нямаше. Аз не си шляпал, бил съм тук. Значи бил съм тук и не знам, че има гол. Тогава се обръщаше на такова. Тогава го беше тук. Колата и съм тръгнал и тогава съм Шека запаляла Леарно. Шемеринго се викаше. Гушека запаляла Леарно. Добре, другия път ще стане. Ей, той ония 20 номер супер главния. А той не беше 20 леп. О, ти не разстава. Давайте това да кажа. Ей, що? Колко пред? Аз съм нашите да поздавим с били. Как ще му дадеш така бе? Ей, Море няма симпа да те лопни го, били ga да излез тогава. Били ga. Aha, jeszcze. Bravo. Я да кинат това момче, клекни. Викни да клекни. Я страшно на българини линейка.
е той па да дава пари, кой ще ги плаща? Значи аз мога да дам пари за тебе. Еми, Санчо, само коли пари му даш, мой да играеш. пари да игра мой да вземе. Кои е разликата? Тя сега една бира 2 лева, 20-40 лева. След ги бира 100 лева, айде. Па те, по 80-100 лева на човек не давали. О, то съдия прилича на Гера на ония, на Мартин. Гол, два пъти оградил. Ева, то си речини, вижте. Кой ще бой да играе, играе. Иска да пъда, той се кие, ще направи. Ето я пристига. Хората са печени. Задига самолета от него, ама нет да не даваш нищо. Нава за самолета, но ще дай на срока. Нет да даваш. Той определя, взема да врям пред кардиограма. Не може да има. Ей, чакай, виж какво ги прави, ей. Капитана! На гърба. Той е добър това. Добър угета. Ноши, фина. Ой, идвай. Не съм ги знал. Те са на свещов даже. Любовна носи. Е, чакай, според целта. Какво те говори ние? Нали, колко? Ей, тук други пан. Ти не видиш, бе? Нас гледа, тъй, линейка.
феновете на Локомотив Пловдив и спомогна за минималната победа на жълтите в този дума. Сега Драганов говори се, че жирният делегат на срещата на делегат Христо Богданов от град София, надлежно ще опише всичко. Сега и публиката на Локомотив Пловдив го казва Драганов, че там на вратата на Белоград е оставили, че имало страшно много типки. Отиваме ли до там, где не си даде? Миналото година Иван Бернат по същия начин успя да направи така, че хем да спечелим така много минутки в хода на матча, който помпички, които, т.е. не помпички, а типки, които бяха хвърлени близо до неговата врата. Също нещо, което заслужава много тежки само, според мен, и те ще ги имат тези санкции. Абсолютно съм убеден, че делегата на матча ще опише абсолютно всичко. Сега вече няма тук така с ирония да говорим, че касата на БФС ще се напълни. Само от този матч ще преизпълнят нормата, както се казва, в Българския футболен съюз, защото се заслужават тези глоби. Ще има сериозни глоби. Въпросът е дали ще бъдат само цифрови тези глоби, само с парични знаци, или ще има лишаване на домакинство. Миналата година, да ви напомня, Локомотив бе лишен от 5 мача да играе на празни трибуни. Тук и те до голяма степен спомогнаха в кавички за положението на Локомотив Пловдив да изпадне до там, че да играе барак с Маник за своето оцеляване и оставане в професионалната елитна група. Така че да не би Илян Филипов да е също долу. Защо ми се струва, че Илян Филипов е долу на терена. Тома Целев от страна Локомотив и Илян Филипов, благодетелен на Бокът Пловдив, са долу на терена, разговарят с Драганов, заедно и с делегата. Да, нещата наистина стават много сериозни. Много сериозни. Беше тук, но и той слезе. И той слезе най-вероятно и него ще го видим всеки един момент на тревното покритие. И собственика на Локомотив. Всеки един момент ще го видим. Дусан Косич не е попадал в такава установка на словенския треньор. За Иван Цветанов нещата само познати. Народната футболна система неща е добре позната. Дусан Косич, това и първо дерби, надали очаква подобна атмосфера. От страна феновете и двата отбора. Виждам още Христо Крушевски, може би все още слиза от трибуна Спортклуб. Беше на отборчета, покрай нас беше. Да видим наистина много интересна ситуация. Да, Илян Филипов. Илян Филипов е толкова пригърнал Тодор Неделев. Говорим нещо на Тодор Неделев, Илян Филипов. Не мисля, че там е мястото. Не знам, в момента отново призовава феновете на Локомотив, т.е. футболистите на Локомотив, своите фенове за максимална толерантност. Все още Даниел Наумов не се е изправил на крака. Явно особено изгласава на Локомотив до него. Много истина около Даниел Наумов. Дали е театър сега това или наистина има на болка в главата Даниел Наумов, дали може да бъде Локомотив човека, не мога от тук да кажа. Нали, не изключвам естествено версията преиграване и така голяма доза театрални чини, но фактически
тройка с този проблем, особено в Англия. Тук в България управление няма по този параграф. И тук трябва да има едни високи мрежи пред южната и северната трибуна. Мрежи, които да предпазват именно футболистите отхвърли пред тях. Мрежи, които да позволяват феновете за тях да продават на тяхната видимост, тях да бъдат разпотени и футболистите да играят в според. Само, че трябва да се мисли за това. За това нещо трябва да се мисли. Мерки обаче не се взимат много. Лошо, защото наистина и феновете на Локомотив и Ботев са едни от заедно с тези на ЦСКА и Левски. Всъщност това са четирите отбора, четирите стълбове в българския футбол, това да го кажем, на техните фенове и на тези отбори е гръбнака на елитната ни А-група. Каквото и ще да си говорим. И когато това от тези отбора феновете по този начин се държат на дерби, което се чака от целия Пловдив 6 месеца, нещата излизат от контрол по става. И всъщност аз няма никаква идея изобщо ще продължи. И в няма никаква идея, защото става за първи път свидетел на подобно. За толкова много години подобно прекъсване вече 51 минути от началото на матча. Даже и не засяга точно кога е спряна играта. Но при всички положения тук ситуацията никак не е розова. Никак не е розова. Все още делегата е до. Тъй като и ние гледаме тук по телевизията и с редактора Георги Димитров, опитаме да се спомним някои такива случаи до сега. Поне двамата не можахме да си спомним. Нещо не се ли съобщава официално от диктора на стадиона, все пак какво става? Много пъти се съобщава при първите помички при излизането на футболистите на терена. Още матчът не бе започнал. Дори не самите футболисти главните действащи лица. А най-напред знаеш, че резервите излизат, за да заемат позиции на резервни скамейки. Тук нещата така са ситуирани на Лукаче от противоположната страна на централна трибуна е съблекалната. Те трябва да минат при целия терен, но най-вече пред феновете на Ботев Пловдив. Бяха бомбардирани с някакви бомбички. Естествено, резервите на Локомотив Пловдив. Така естествено и другите футболисти, тези, които вече щяха да вземат участие официално в матча, също бяха посрещани, особено тези на Локомотив, с бомбички и с димки. По време на матча, за вратата на Милосавлев, също така. Ето в момента продължават от страна на феновете на Ботев Пловдив. Имам предвид дали сега не се съобщава този матч ще се играе или няма ли да се играе? Никой не съобщава нищо. В момента по време на матча няколко пъти диктора, който е тук до мен отношение с стадион Локомотив, но явно така зон. Добре, да вчера имаше среща двойки кмета с капитаните, които призваваха феновете да имат цивилизовани отношения. Как да си го обясним това? Как да си го обясним с цялото положение на нашата държава горе? Може би Тони си все пак, Дори. Дори, като до мен това е. Наистина и можете малко да взимат връхи при мен, защото пак ти казвам, 35-40 години съм по стадионите, подобна дивотия не съм коментирал, не съм присъствал на подобно нещо. Да, присъствал съм на нахлуване на фенове на Ботев на стадиона в Самоков на Риоски спортист, когато зутнаха огради, тогава бяха в две групи го хвалени. Но подобно нещо на ниво А група, поне аз не си спомням да имало такова забавяне, такива ексцесии от страна на двете екипи. Така че за мен е отражението на всичко в нашата държава не се вижда на терена на стадион Локомотив. Сега виждаме полиция застава пред сектора, това е на Локомотив Пловдив, нали така? Да, там през 1 метър са разположени полицаи, така бих казал, тежко оборудвани. И има и много полицаи в страни, така по диагонал от феновете на Ботев Пловдив. Между другото, Сега, една Англия, тъй като според
на Англия, и аз като теб следя футбол толкова много години, помня ни доста отдавна, когато беше в Англия, където имаше страхотна обсесия, имаше десетки и стотици загинали на мачове. Между другото, там решиха проблема вече от много години. И това, което казваш, че трябва да има... Това е това виждане, разбира се, дали мрежи, дали няма. Но там успяха по друг начин да направят нещата. Целият стадион се следи с камери. Всяко едно място е обхванато от видеозапис. И който направи някаква простотия, както казваш ти, защото каквото и да кажем в случая, това е всякакъв приоритет в този момент е абсолютно подходящ. Този човек бива моментално идентифициран, след това арестуван и за цял живот наказан да не посещава мачове. Значи тук в България това нещо все още не може да го направи. Също, че между Англия и България е разликата между небето и земята. Ти говориш за тук с камери, предавания, бъдълчи и така нататък. Тук няма как да стане това нещо. Ние сте служебни лица, влезаме на стадиона, бяхме прибъркани, аз и в лицето на коментатор на българската национална програма. Краси Кънчев се събора. Абе той умно я даде. Изнасяме техника, с която да коментираме футболната среща, да я предаваме в национален ефир, а в нас са ми валили бомби. Колко щателно бяхме прибъркани, изобщо не говоря за малки цигари, които се изхвърли като един кашон. Аз питам друго. Тези полицаи, тези униформени лица, които са атуширали да пасят така за реда около стадиона по време на матча и след него, как са допуснали този богат така арсенал на динки бомбички да влезе в сектора за гости, примерно, или в сектора на фабриката на локомотив Пловдив. Как са допуснати внасянето на подобни материали? Сега, аз съм чувал, естествено не съм виждал, но съм чувал, то не само там и на много други места в България, че ден, това по-рано. Тук няма как да се скрият, няма как да се влезе на този стадион, тъй като е охраняем през цялото време. Няма как през тъмната част на нощта да стане. Не са тези стадиони с насипи. Стария се закупава, както и стария Лови, тук скоро, който имаше да се скрият. Трибуните така нататък. Сега е много с тези нови трибуни, всичките минават през полицейски кордон, който е така, ако искат, могат да проверят всеки ще бъде много жалко, Тони. Играта ще бъде подновена, макар и след половин час закъснение или над 20 минути. Би било добре за футбола не да се премества матча в утрешен ден или в някой от дните. Със сигурност зверство наказание чака против Пловдив. Ще бъде наказано, това ще стане привържениците на Локомотив, но да мисли този, аз не оправдавам нито тези на Ботев, нито на Локомотив, този, който е позволил да си хвърли тази бутилка затворена, с вода, най-малкото там стюардите или полицията трябва да махнат капачките, така че водата да не стигне до Даниел Наумов. Прави чест на него, че се изправи, наистина ударът беше в главата, отзад във врата беше ударен. Сега гледаме Драганов, дано този матч ще продължи, най-малкото защото стана интересен след изравняването на... Играй! Нигерия са и двамата. Двамата са от Нигерия. Ама живеят в Плян.
играят. Еми да. Трябва да има футболисти. Да, ма трябва да има. Нашите. Ето с нашия смокът. Да. Гедя Боб София. Полицай е голям. Младите ги няма. Да, един няма ми от цел. Нашите повечето. Там дойдат. И вратаря полу. Включване отново от теб, а ние тук продължаваме студиото, наблюдаваме по телевизията тук сега с колегата Георги Димитров, кадри там. Полицията е пред сектора с привърженици на Локомотив Пловдив. Камерите дават как на стадион, на терена отново продължават да бъдат светли. Георги, говори се много мачове с тебе. Аз лично такъв не съм виждал. И аз не съм гледал всички гледал, а нещо повече от днес. Ами гледал съм много мачове, виждал съм всякакви изстъпления, но без да съм адвокат на Даниел Наумов, той се изправи, наистина имаше удар. Според мен трябваше да прояви той характер и да каже в името на футбола, че този матч да продължи. Защото със сигурност неговата реакция и това, което вероятно е казано съдията Драгомир Иванов, е повлияло този матч да бъде прекратен. Чисто емоционално. Браво, Геца! Двата отбора вкараха гол, който беше заслужен отменен заради нарушение срещу Наумов. След което Ботев поведе с попадение страхотен удар от дуспа на Тодор Неделев. Адмирации за него, прояви характер. След което пък Локомотив се върна в играта, изравнявайки, стана интересен матч и в един момент, минути преди края на полувремето, вместо да се коментира, както и колегата Владо Григоров от Пловдив да коментира този двубой, стана този инцидент с Даниел Наумов. На камерите той като бъде поле стадион. Ами изнервиха се самите привърженици, но те са си виновни сами. Сега ще има за мен зверски наказания за Локомотив. Служебна загуба, вероятно, за Локомотив Пловдив, който между другото този сезон играе как явно не са закрити врата. Гнева на привържениците на Локомотив. Те искат оставката и предизвикала Крушевски, при положение, че той издържа Локомотив. Добър, лош, ще съм адвокат на Крушевски, но в крайна сметка Локомотив го има и заради него. Много жалко, защото стадиона беше почти изцяло пълен. По този начин да бъде прекратен този двубой. Спрямо колегите от Гема, които предават мачовете, спряха картината, така че ние от тук сега можем само да се коментираме. Между другото, аз малко не съм съгласен с теб за вратаря. Ще те кажа защо. Може да има преиграване, но каквото и да говорим, тези неща, или каквото и да е, има го като част от играта да засилиш ефекта от нещо, което е негативно. Дори при фал. Дори при, да не говорим пред такова нещо, защото каквото и да си говорим, служебната победа пак е победа. Ако ти се примириш, казвам ти, вратаря, се примириш и футболистите с тачцето ударени в главата и кажеш, окей, няма нищо, продължаваме матча. Какво послание даваш след това за други матчове, за публика на други стадиони? Казваш, ние можем да правим всичко, матчът ще се продължи. Не така. И това е така, но аз, може би, ако бях на терена, бях вратар на един от двата отбора, това се беше случило и наистина, виждайки състоянието на Наумов, който след оказването на лекарска помощ, той се изправи и видя, че може да продължи този двубой. Чисто емоционално заради факта, че там са дошли няколко хиляди привърженици за този двубой, би го продължил. Най-малкото заради тези фенове. Изключвам фагитките на всеки един отбор, било то Левски, ЦСКА, Черноморе, Спартак, Варна, по-големите отбори, казвам, Локомотив и Ботев, в това число, разбира се, не бива да ги подценявам. Има хора, които отиват, за да създават провокации, а не да подкрепят своите отбори, което е много лошо и за това бих бил по-край. Такива хора просто трябва да получат забрана да
присъстват на стадиони на региона. Се отговорите, както ти го каза, в Англия това нещо се решава. Давам пример с привърженик на столичен отбор. Отива да гледа дербито между Ливърпул и Манчестър Юнайтед. Там привърженик на Ливърпул на някакви пъти почва да обижда брутално и да търси провокации към привържениците на отбора на Манчестър Юнайтед, след което бива предупреден от стюардите и при третото предупреждение той е изведен от стадиона със сигурност, след което Пленниците на предаването на Бис българските музиканти тази и следващата събота ще говорим за незабравимата Валерия Попова. В студиото ще гостуват нейната сестра, изявената пианистка и клавирна педагожка Антонина Бонева и дъщерята на певицата, великолепната Александрина Пандачанска. На Бис българските музиканти. До вечера след новините в 21 часа по Хоризонт. С мен Татьяна Иванова. Симфоничният оркестър с диригент Константин Илиевски и детският хор на БНР с диригент Венеция Караманова виканят на специален концерт посветен на 65-та годишнина от основаването на хора. Солисти са мецо-сопраното Светлина Стоянова и сопраното Ина Кънчева, два от златните гласове на детския радиохор. Ще споделим с вас прекрасна музика, очакваме ви на 22 ноември от 19 часа в Софийската опера и балет. Билети в рекламно-информационния център на БНР и в мрежата на ивенти. Pampak, kada ulazili, Pampak! Kada ulazili?
всяка събота след новините в младежката юридическа по Хоризонт. С мен Татьяна Иванова. Централна аптека, Хоризонт. Так делать до половинка. Имаше съвети за инжекцията. 16 часа емисия новини, представена от Виргиния Върбанова. Средствата за образование в бюджета на Министерството на образованието за следващата година ще нараснат значително, а заплатите ще се увеличат над средното за бюджетния сектор. Нова Загора образува за използване на изкуствен интелект, който да подпомага, а не да замества процесът на учене. От Нова Загора Стоян Радев. Във Варна Денят на будителите беше отбелязан с церемония пред паметника на Паисий Хилендарски в Морската градина в присъствието на официални лица, общественици, представители на неправителствени организации и студенти. Репортаж на Даниела Стойнова. Главният секретар на Асоциацията на българите по света, която днес е регулярен Максим Димов, 2008 година с почитане паметника на народните будители, след това в спортна зала учреди Асоциация на народните писатели. Днес е нашия на съвременни будители. Последният известен народен будител беше представители на българите в Северна Македония. Костичка на Великоотечествения университет във Варна Боряна Георгиева поднесе паметника на Тет Паисий с колегата си и каза: За мен лично това е празник, който вдъхновява хората да си техните сърца. Това е най-важното, защото ако не сме задружени, В Деня на народните будители официалният сайт на Българската православна църква представи мобилно приложение, създадено с цел да осигури лесен и удобен достъп до официалната информация и ресурси на църквата. Чрез приложението православната църква се стреми да бъде още една крачка по-близо до младите хора, като им предоставя бърза, навременна и ценна информация не само от църковния живот в страната, но и за духовния път на всеки православен християнин. Крайно отрече твърденията на Руското министерство на специални части, изпратени с противодействие на руската власт в града е бил унищожен. Анонимен източник, цитиран от Украина, заявил, че тази информация не отговаря на истината. Той че в града продължават стабилизиращите действия и участието на малко Казвате български поне? Да. Са елиминирали всички 15 души, пристигнали с хеликоптер Да не учат нещо тук, или? Това бяха новини на 16 часа. Четете новините на БНР.bg, а водещите емисии може да слушате отново на БНР.bg. Лидъра имаше някъде локал власт. Ето изделие. Количките карат от 23 сделки. 70 имаше и картофи имаше. И тя да го разбера битви, какъв е. Такива, с пясък. Лук имаше
стинки, аз взимам 10 кила. Ева, поедини ти. Там скъпо. Иди, майк, иди. Знай, те ума и роза и домашни и цял хлад. Тук 5,45. Има бач. Ето той оплея имал, честния, домашни. Скъпи, за домака, за пазара има 7, 8, роза и тук съм водил. Айде, играй! Сега продължаваме след тази велика песен на Хат. Отново за скандалния случай в Пловдив, където матчът между двойката на Локомотив и Ботев Пловдив бе прекратен. Последна информация от коментатора на срещата, която не завърши Дмитрий Егоров. Какво научи Егоров? Случай всъщност оказа се има такъв прецедент в
когато кмета на Пловдив изскочи да играем, да бъдем толерантни. И хората и тогава от професионалният футбол, това бе по времето на информация за този казус. Слава Ивайно, текстове прекратено в 48 минута при резултати 1-1 сезона, тази неделя се дупва в 15 минута. Изравнителен гол на Плантере в 35 минута. И хронологията бе такава, че имаше серия от първи който доведе до прекратяването на спирането на двобоя за повече от 10-15 минути, а след това той износи не продължи. Това е причината обаче да не продължи. Трябва да се свърши отговор на този въпрос. Дали самото бъде на причината и още за да продължат матча. Тези въпроси ще търсим отговор за тях. И защото не ще трябва да оплати, да ще изтегли на трибуна 5. Тъй като предаването ни е до 17 часа, ще те помоля да продължиш да търсиш ще потърсим малко по-късно, вече в денят на будителите, както днес отбелязваме този голям ден за България. В Фейсбук видях едно, как да го кажа, интересно мнение, денят на подбудителите на стадиона в Пловдив. За съжаление е много неприятна ситуация. Ще продължим да следим по-крайно предаването и това, което се случва на стадиона в Пловдив. Cachoeira?